комичните изяви в защита на Пирингот Седелчев продължават. Луис Педро може да вкара пети гол за Ботев. Пропуск след феноменален Абди Абдиков. В крайна сметка обаче петия гол и пълната трагедия на Пирингот Седелчев бяха неизбежни. В последните секунди на добавеното време Луис Педро прави резултата. 5-0 в най-разгромната победа на Ботев Пловдив през този сезон. Най-успешният матч, ето как първият удар не мина. Абдиков реагира добре. Изобщо не искам да ви обръщам внимание върху поведението на защитниците в зелени екипи, които за пореден път дезертираха и предадоха своя